Здравейте, аз съм Боби отново. Ще ви покажа как да си направите интро на клип. Чакайте. Flixspreg се казва сайта. Чакайте само за малко. Ето, Flixspreg. Ето, първо трябва да ще направите регистрация. Аз вече съм регистриран. Ето. Чакайте само за малко. И от тук. Тези неща се плащат, че избирате това. Сега, например, аз ще си направя ето, мисля, че това. Или мисля, че ето това. Да, ето това ще направя. Сега, първо го гледате да видите как ви се струва. Ето, сега го пускам да видя как ще ми се стори. Да, изчакайте само за малко, зарежда. Ето пише Enter your text. Означава служете си текст. Чайте само за малко. Ето тук рубрика се дели. Отиваме да го правим. Натискате I agree. Продължавате напред. Изчакайте само за малко да зареди. Изчакайте само за малко. Ето Browse натискате. И от тук си избирате. Аз си избирам ето тази. Само тази снимка. Ту. Uploading. Чайте само за малко. Чайте. Добре, next. Натискате. Изчакайте само за малко. Ето зарежда. Ето тук интро текст. Чайте. Финал текст.
Ето, тук пише дали ви струва нещо. На мен не ми струва. Simbit. Confidor. Yes. Окей, нещо не става. Ето пак. Нещо не става. Чакайте само за малко. Добре. Изчакайте само за малко. Pictures. Simple. Ето тук са ми снимките. Чакайте само за малко. Нещо не става. Ето. Чакайте само за малко. Трябва да цялото. Simbit. И help us. Затваряме вече. И сега отиваме в самия си профил. Нещо не се е получило, но ми вижте останалите. Ето първи, нещо не се получи. Но все пак имам още два. Ето първият ми. Изчайте само. Не, всъщност мога да ви кажа на лаптопа. Ето ми го първият. Това ми е първият, а вторият ми е ето този. Изчакайте се. Ето ми вторият. Да много ви послужи тези неща, които ви ги казах. Дори